20. Ден за дупликация. За някой от вас, може би, тази дума е непозната. Най-общо става въпрос за мултипликация. N на брой пъти. N на брой пъти. Мултипликация означава, представете си, че вие сте като оризовото зърно. И всеки път, в който направите нещо добро, то се умножава 100 пъти. Не знам дали знаете, че оризът е смятан за много интензивна култура и оризовото земеделие е много подходящо земеделие. За регионите, например, които са бедни или които са много. И така, китайците използват много интензивно оризищата, знаете, японците също. Има някои места, които са така не особено благоприятни. Няма кой знае колко голям чернозем. Населението е доста. Освен това има прекалено много, как да кажа, може би феодали, може би други пространства, околи, области с съответните им властници и съответно не можем да се разпростираме особено, нека така да кажем. Оризовата култура станала много популярна и естествено тези места, които са свързани с Азия, даоизма, даоската философия, също така конфуцианството, будизма, дзен будизма, шинтоизма, те процъфтяват там, където процъфтява и оризовата култура. Може да е така, може да не е така, но помислете си къде се яде ориз. Например, ако отидете в китайски ресторант, има ли там ориз? Отговор, май има ориз. Къде още има ориз? В Индия има ли ориз? Има ориз. В Япония има ли ориз? Ако си поръчваш индийска кухня, в индийската кухня има ли ориз? Има. В корейската, в японската. Естествено, не съм чак такъв специалист по ориенталска, азиатска кулинария и все пак знаете, народите на Азия доста консумират ориз. Ориза наистина е много благодатна култура и тя връща много пъти вашата инвестиция. Можете да погледнете за едно оризово зрънце или едно оризово стръкче. Тоест, какво казваме? Какво казвам днес? Защо ви занимавам? Споменах думата дупликация или мултипликация. Представете си, че всяко нещо, което правите, се умножава 100 пъти. Не е зле, нали? Представете си, че слагате една паричка, златна паричка под възглавницата си, вечерта преди да заспите и като се събудите, тя е станала 100 парички. След това, представете си на следващия ден. Значи това вече е голяма печалба, нали? 100 пъти възвръщаемост върху инвестиции. Единственото нещо, което трябва да направите е да преспите. To sleep over this golden coin. Трябва да преспите върху тази златна монета. Представете ли си, на следващия ви ден, ако вярвате в тази хипотеза, на следващия ви ден вие ще сте 100 пъти по-богати. Но повечето от нас ще спрат тук. Повечето от нас ще се откажат и ще си кажат, това не е реално, това не е сериозно. Обаче аз ви казвам, ами, представете ли си, ако и на следващия ден магията заработи, ако и следващия ден стане същото, и ако на следващия ден вие сложите 100 монети, 100 монети, под 100 възглавници или под една възглавница и ги преспите. Приемаме, че за удобство използваме същия пример. Не знам, май ще трябва да слизате от купчи на пари, май ще трябва на сутринта да слезете от планината от златни монети, защото всяка една от златните монети ще е станала 100 златни монети. Тоест, представете ли си, вашата една златна паричка на първата нощ е станала 100 златни парички, а на следващата нощ или на следващата сутрин след втората нощ, какво се е случило? 100 по 100? 10 000 ли беше? Окей, представете ли си какво става? Значи вие имате 100 на квадрат ли е това? Всяка монета дава 100 още злати монети. Представете ли си, вие се събуждате вече не просто под възглавницата ви, а не просто надигната възглавницата ви, а това се, не знам, може би даже да се, как се нарича нещо, да се изпързаляте на сутринта от тези, не знам, хълмчета или планинки от златни монети. Вие буквално ще спите върху злато. Ще имате по 100 златни монети от всяка друга. За какво говорим? За дупликация. Ето това е дупликация. Дупликацията е точно тази. Значи, дупликация означава не просто ти да успяваш в нещо, а ти да успяваш много пъти, да умножаваш. Дупликация означава култура на умножаване.
Ако искате да се поинтересувате в дълбочина, може да потърсите Притчата за талантите. Притчата за талантите и съответно за господаря, който оставил на своите ратаи талантите и казал, стопанисвайте ги, докато се върна. Мисля, че трима души бяха описани в тази притча за талантите. Потърсете историята и помислете за тези таланти. Свети Сава, между другото, в Белград е свързан с тази история. Естествено, нашето преживяване беше много, много интересно, защото в Свети Сава има много специална част под Свети Сава, където имаш такава огромна съкровищница от таланти. И така, талантите са златните парички. И днес имаме двойка, нула. Двойка, нула е точно този принцип на умножението. И шестицата е какво? Точно изобилие, благоденствие, богатство. Красотата, изкуството, изящността също са по частица. Така че днес е време да си зададете въпроса и да си отговорите много пъти. Отговорите ви са като зрънцата ориз или като златните монети, златните парички, талантите, златни таланти. Нали знаете, в някой как се нарича нещо, не история, цивилизации, има такава, в някои приказки има монета, която се нарича талант. И така, както лев или както евро или както долар, жълтица има и талант. И така, представете си колко таланти всъщност вие можете да имате всеки ден. И днес си задайте въпроса, кои таланти искам да умножавам? Коя красота, кое богатство искам да умножавам? И двойката какво ни напомня? Всеки път, когато влезем в 20 до 30, имаме една 10-дневка, нарича се декада, нали? Трета декада. В тази декада, в тази 10-дневка, която всеки ден започва с 2, ние получаваме това напомняне, че не сме първите, а сме вторите. И двойката е символ на, ако си спомняте, на нашата лунност. Двойката е символа на нашата рефлексия. Двойката е отражението и способността ни да отразяваме. Двойката означава следвам. Двойката означава аз съм втори. Двойката означава аз вървя след теб. Двойката означава ти си първи, аз съм втори. Двойката означава слънце си, а аз съм твоя луна. Аз отразявам твоята светлина. Тоест, какъв е този лидерски принцип и за какво може да го ползваме? Ето днешния ни оракул. Аз съм Никол, се казвам за тези от вас, които не ме познават. Значи, ние си задаваме въпроса, кое е първо в живота ми и кое следвам? На кое съм отражение? Аз на кое съм отражение? На родителите ми, на вкусовете ми, на идолите ми, на героите ми, на образците ми. Някой може би от нас ще си каже, аз съм отражение на дневния си график, аз съм отражение на ритуала си или аз съм отражение на режима си. На кое си ти втори? Защо го казвам? Защото ако ти разбереш, че си зрънцето, не ти посаждаш зрънцето ориз, а ти си посаденото зрънце ориз, тогава можеш да научиш много неща за себе си. Ако са те посадили лоши хора, може би от теб ще излезе нещо лошо. Ако са те посадили добри хора, може би от теб ще излезе нещо добро. Например, ученикът се отнася към учителя, както 2:1. Любящия се отнася към своя любим, както 2:1. Детето се отнася към своя отец, към своя родител, както 2:1. Жената се отнася към мъжа си, както 2:1. Приятеля, поддръжника се отнася, както 2:1. Войника към своя командир, или командира към своя генерал, или генерала към своя император, както 2:1. Свещеника или монаха към своя бог. Сина Божий, който е Бог на монаха и свещеника, както се отнася към отца. И така, 2:1 е много важна тема за нас. И днес ви приканвам точно така да мислите, когато аз съм 1, какво? А когато аз съм 2, какво? И всеки път, когато аз съм 1, това е като порасналия вече станал баща, син на своя баща. Тоест, когато аз съм баща, аз съм 1. Но когато мисля за себе си като син на баща си, аз съм 2. Когато обаче аз съм син на баща си, който е син на своя баща, аз съм това рефлексия
на рефлексия на първото. Ако се замисля за баща си, ако се замисля за неговия баща, тогава почвам да виждам на какво съм функция. И така, ние сме умножените таланти в нашия род. Ти си умножените таланти, ти си тази оризова идея, която започва да расте и се умножава. Твоите деца, твоите приятели, вие всички сте умноженото. Въпрос. Обогатяваме ли се? Или обогатяваме? Кой от нас живее семпло? Живее семпло и живее ограничено този, който чака да получи. И така, ние чакаме да получим, като си мислим, че всички са ни длъжни. Тогава живеем бедно. Кой започва да живее богато? Който разбира, че има да дава. Който разбира, че има да съди. Не да взима богатство, не да получава богатство, а да дава богатство, да осигурява богатство, да обезпечава богатство. Спомните ли си какво ви питах? Днес е време за обезпечаване, днес е време за дупликация, днес е време за умножение на добрите ви дела. Помислете кои са добрите неща, които са посадени във вас и потърсете как можете да ги умножите. Защото всички таланти са из Бога. Историята за смоковницата, още една много интересна история от Библията, смокинята. Вижте всъщност за какво става дума. Ако ви е интересно, естествено, ако сте религиозни, ако не, или ако ви интересува християнството и Новия Завет, но ако не, друг път няма проблем. Важното е, че това е много съществен принцип, който може да помогне на всеки от нас мислещите. Имате добра наследственост. Коя е добрата наследственост, която ще искате да използвате? Това може да е изящната ви реч, може да е умелото ви устроумие и устроумно говорене, може да е ораторското ви майсторство, може да е добрия ви външен вид, може да е умението да правите сполучливи коментари или шеги. Вие решете. Кое е това, което умеете добре? Може би успявате да направите добре закуската или обяда или да направите хубава торта. Не знам, вие решавате. Може би правите неща, които са малки семпли да изглеждат добре. Кой е таланта, който искате да умножите? Коя е паричката, която ако преспите над нея, ще се умножи 100 пъти? Кое е орисчето, което ако засеете, ще се умножи? Но съзнателно, защото ние непрекъснато съдим орис. Ние непрекъснато спим върху монети, не е ли така? Въпрос е, знаем ли, че са там? И пожелаваме ли си? Очакваме ли те да се умножат? Живот в значимост. Ето това е живот в значимост. Да знаеш, че спиш върху значимо имане. Представете ли си, ако разберете, че в канапето ви или в възглавниците ви има стотици, хиляди златни монети, не жълти монети, златни монети. Например, Крюгерант или Наполеон. Представете ли си, канапето ви или леглото ви е пълно с Наполеони, златни Наполеони. Всяка монета е по 300 или по 400 лева. Какво ще кажете? И то веднага може да ги обмените по целия свят. Който от вас не знае, Наполеоните, Крюгерантите, това са универсални златни монети, които може да ползвате преди 100 години, 200 години, 300 години. Колко са? Не съм специалист по ориза, явно не съм специалист по златните монети, но схващате идеята. Как ще живеете, ако спите върху пари? Как ще живеете, ако знаете, че всеки път, в който бръкнете в божествената или в вълшебната турбичка, или в вълшебното канапе, в вълшебната възглавничка, оттам ще извадите златни монети? Естествено, някои от вас, които са по-предвидливи, веднага ще кажат, абе аз колкото и да бъркам, те рано или късно ще свършат. Ами ако не свършат, тогава какво? Как мислите? На кого няма да му свършат златните монети? На този, който не забрави за втората вечер. Първата вечер от една станаха 100. Втората вечер от 100 станаха 10 000. Кой ще стане неизмерно богат? Който заспи по правилния начин върху 10 000 монети под възглавницата. На следващата сутрин какво ще стане? 100 на трета ли чувам? 100 на втора, 100 на трета. Еха. Значи в първи момент имаш 100 на нулева степен. Имаш една златна монета. После 100 на първа, после 100 на втора. Ако успееш 3 денонощия, 100 на трета. Какви са тези врели на кипели? Какво искате да умножите днес? Какво добро искате да умножите днес? Ето това е. Вие ли сте първите или талантите ви са първи? Детето се мисли за единствено, но само родителите му знаят колко са го чакали, нали? Само майката знае колко го е отглеждала. Само майката знае колко е треперила над него. Само майката знае колко любов е
инвестира в детето си. Само майката знае колко се е страхувала, колко се е надявала, колко вяра е имала. Само бащата знае колко е искал синът му да го наследи. Колко по-добър живота е искал за децата си. Само бащата знае. Само един баща на бащата и майка на бащата може да означава, може да знае наистина за големите планове. Защото големите надежди, голямата подготовка и естествено дългогодишните посеви, дългогодишното култивиране на почвата, това е познато само на бабата и дядото. И колкото по-възрастни родители ставаме, толкова повече разбираме, нали? Детето си мисли, че то е най-важното, но само прародителите знаят колко са чакали децата си, колко са чакали техните деца. Ето ви принципа на умножението. Днес е това. Задайте си въпроса на какво сте отражение, от кого сте посадени, защо сте посадени, какво очакват от вас, кое е най-доброто, което искаха да запазите. А представете ли си, ако вашите родители са искрени, не просто да запазите, а да добавите. А представете ли си, ако вашите родители и дори прародителите ви са се надявали вие да сте умножителят на техния успех. Днес е неделя и мислим за Слънцето. Слънцето означава бащата, Слънцето е шефа, Слънцето е основателя. Само да ви попитам, Кирил и Методий или тези, които са създали азбуката, родоначалниците или основателите, те какво са искали? Тези, които са създали апостолическата църква или самия Исус Христос, какво са искали? Тяхното намерение кое е? Коя е тяхната надежда? Защо даваме четмо и писмо на един човек ли го даваме? Защо ходим точно при царете и в царския двор? Защо се опитваме да създадем самостоятелна църква или самостоятелна образователна система, самостоятелно училище? Защо искаме да имаме Евангелието или Стария Завет на своя език? Отговор е заради умножението. Умножението по хиляди, умножението по стотици хиляди, умножението по милиони. Мислете така, мислете за Слънцето и си кажете, хей, аз не съм ли посаден? Ето, ясен си говори някакви неща. Ами ако аз съм част от реколтата на Кирил и Методий, ако те се надяват аз да умножат тяхното дело, ами ако аз съм зрънце в градината на Христо Ботев или на Васил Левски, тогава какво? Ако аз съм част от добрата реколта, днес си задайте въпроса от коя и от чия добра реколта съм аз. Двойката. 9 дена, 10 дена имаме възможността да си мислим за това. Може би ние сме нечие чуждо богатство, а може би ние сме обогатителите, посъдени от други хора. Може би вашите родители са инвестирали нещо във вас, което искат не просто да порасне, те го искат да агрегира, да се напълни, още да стане компаунд, да започне да привлича още от същото. Кой не обича успешните? Аз ще ви кажа кой. Ние не обичаме успешните, когато те са наши врагове. Ние не обичаме успешните, когато сме техни врагове. Ние не обичаме успешните, когато те са неутрални към нас. Но ако успешния е успешен и има добро отношение към нас, и ние сме успешни, и ние имаме добро отношение към тези хора, о, тогава какво се случва? Нали? Тогава вече се обичаме. Има ли нещо по-хубаво от един красив човек, който обича друг красив човек, и обичания красив човек го обича обратно? Автономно, самостоятелно, а не е за да върне услугата. Има ли по-ценно нещо от аз и ти успешни? Аз и ти успешни. Ти си успешен, аз съм успешен. И заедно споделяме успехите си. Не оцелявайки, а просперирайки си. Представете ли си преливащото? Преливащото богатство, изобилие и благоденствие. Какви са тези врели на кипели? Точно като тези 100 000 или 1 милион жълтици, които ще се получат на третото денонощие. Ще бъдете ли достатъчно постоянни? Ето това е моят въпрос. И на кого ще искате да давате? Тоест, нашата задача е да си помислим от чия реколта сме част и на кого сме отражени. И след това, кой ще искаме да е част от нашата реколта? И така, ако ние имаме стотина продавачи, например на пазара, стотина продавачи, кой продавач ни е най-скъп? Онзи, който стопанисва най-добре стоката, и онзи, който умножава богатството, нали? Онзи, който не попилява стоката ни. Спомняте ли си, имахме едни такива обучения? Говорихме си за килимарите. Говорихме си за продавачите на подправки. И така, ако ние сме шефа, кой ни е любимия? Кой ни е любимия в организацията и във фирмата? Онзи, на когото, без много да даваме инструкции, без да се ядосваме, без да го гълчим, без да го ковладим. Какво? Той прави най-доброто.
И какво прави? И ни изненадва. С кое? С големите си успехи. Така са и любимите ученици. Най-добрият ученик е този, който умножава успехите. Даже без да му е казан. И прави най-доброто. Надминава очакванията на своя майстор. Така е. Това е нашата история. Така че не си задайте въпроса. Още един въпрос. И моля, отговорете си, защото отговорите ви са златни жълтици. Отговорите ви са златни жълтици. Тези от вас, които работят с работните книги, отговорите ви са златни жълтици, които ще се множат. Само не забравяйте за следващата нощ. Не забравяйте какво имате да умножавате. Притчата за талантите. Кой е моето ти? Кой за мен е ти? Кой в моя свят е ти? Кой ти ми е важен? Аз съм си аз, но аз за някого съм ти. По същия начин ти някъде там е аз и за мен е много важен. Кой е моя важен ти? На кого съм функция? На кого съм отражение? На кого съм градина? На кого съм семе? На кого съм реколта? Помислете за това. Много е важно. Кой е моя пример? Ето това е. Единицата, която си дава сметка, че е двойка. Синът, който си дава сметка, че е син. А не само се мисли за който си е. Абе, аз съм си аз. Не, не, не си ти. Ти си нечий син. Чий син си? Ти си син на нечий син. И така търсете, търсете и ще научите. Много важни неща ще научите. И ще станете много, много богати. И така, даващият, ангажирания в даване, обогатяващия, даващия, създаващия богатство за другите, това е този, който ще бъде много богат. Ние ще останем много бедни, ако просто събираме богатство за себе си. Но ще станем много богатство. Ще станем много богати, ако създаваме богатство не просто за себе си, а за много други. Така че бъдете осъзнати, правете богат, добър живота на другите. Мисля, че ще имаме един целеустремен живот. Тази седмица мисля, че достигнахме и първите си 10 000. 10 000 работещи по златното правило българи. Не е лошо. Дори само да ни чукне по челцето тази идея. Да ни удари в челото тази идея. За родителите и целите за родители. Не е ли хубаво да имаш цели за онези, на които си втория? Просто едни добри мечти. Аз имам невероятен пробив и ви благодаря отново, че сте част от тази добра реколта нови добри градинари. Целеустремения живот, за който говори Джон Максуел, в България вече е факт. И благодарение на нашите съзнателни усилия, това вече е факт. Защото последните две години работихме много сериозно по тази книга, която работи и съответно излезе на пазара тази седмица. Живот с целеустременост е книгата на Джон Максуел. Ще я видите в следващия екран. Не забравяйте да я поръчате за себе си и за околните. Мисля, че е велика книга. Мисля, че е велика икорицата, изображенията. Работил съм по тях лично. Мисля, че е много, много добро. И мисля, че не само ще ви обогати, а ще направи от вас обогатители на други. Живейте целеустремено. Правете другите богати. Предавайте нататък. И не забравяйте. Давам ви примерите, за да ги следвате. Давам ви въпросите, за да им отговаряте. Очаквам от вас да напредвате. Очаквам от вас да обогатявате другите. Очаквам от вас не само да забогатявате, а да правите другите да забогатявате. Ето така за нищо. Ако нещо от вас се върне към вас, няма проблеми. А и не мисля, че човек, който спи върху растящи планини и жълтици, има проблем. Няма да му свършат. Ако се сеща само, докато заспива, да слага златните монети отново и отново. Някой ще каже, ако ги изхарча през деня, шейх, какво да правя? Отговор. И какво ще изхарчиш? От 10 000, колко ще изхарчиш? 6 000? 100 ще ти останат или 600 ще ти останат? 1000 ще ти останат, колкото и да си харчил. Не забравяйте всичко това. Мисля, че може да ви бъде много полезно. Не се притеснявайте. Но стопанисвайте имането и не забравяйте, може би това е расът. Може би ви е дадено наистина, за да го умножавате. Това е моята задача. Защото ако вие се научите да умножавате доброто и богатството, доброто богатство на другите, тогава аз ще бъда неизмерно богат. И нямам предвид физически богат. Аз ще бъда неизмерно богат като ученик на моя учител и като син на моя баща, който е син на неговия баща, който е син на... Знаете вече какво. И така, кои бяха числата? Нашите числа са нашите златни монети, върху които спим. Седмицата, двойката... Значи имахме две двойки и две седмици в понеделника. Вторника тази седмица беше с 8, 3 и 9.
Вашата рождена дата, както и числото на съдбата, са вашите златни жълтици, това са вашите таланти. Срядата, деветката, четворката и петицата, четвъртъка, едно, пет и три, петъка, двойка и две шестици. Това беше наистина много богата седмица. Тройката... Само една секунда. Съботата, грешката, която си намирам за пореден път. Извинявайте. Единица, петица и осмица са вчерашните числа. Очевидно пак съм направил грешка. Или пък изобщо ви говоря за друга седмица. Единица, петица и осмица. Да, обърнал съм на друга седмица. Само една секунда. Окей, прекрасно. Да си намериш грешката и да поправиш на време. Ето, това между другото е пряка демонстрация, в реално време правя грешка. Това е пряка демонстрация за плевелите. Понякога плевелите просто биват засадени от нас и те ще бъдат умножени. Всъщност тази седмица е друга седмица и за мен е много важно да не направя тази грешка, да се хвана, че съм в грешка. Ето ви, малък провал, голям провал, вие знаете вашите си, но на мен ми се наложи да видя, че съм направил грешка, като съм обърнал 2-3 страници по-назад, отколкото трябваше. Супер! Извинявайте за тази грешка. Значи да, ето тук вече съвпада. Единица, петица и осмица. По съботата хванах. Значи по едната си грешка хванах другата грешка. Стори мисля, че съм се объркал, после се оказа, че не е грешката, която правя, не е в миналото, грешката, която правя е сега. И така, грешните ни действия, грешните ни размишления, които водят до грешни последици, до грешни реколти, като урището. Не исках да говоря за лошата реколта, но ето, демонстрирах го, да. Благодаря за урока. Ето това е умножението на грешката. Внимавайте, пазете се от умножението на грешката. Правя преговор. Значи понеделника талантите ни бяха петица, деветка, седмица и двойка. Вторника шестица, единица и деветка. Срядата седмица, двойка и петица. Четвъртъка осмица, тройка и още една тройка. Петъка, деветка, четворка и шестица. Молбата ми е такава, ако сте изпуснали някои от тези дни, просто прегледайте в facebook.com/7nisila, латиница, 7nisila, слято. В Facebook, там излиза всеки ден оракула, т.е. всеки ден на всяко число ние правим интерпретация на числата и съответно ви обучавам в числата как те работят в лидерско мислене, в лидерска философия, през ключовете на числата посаждам ново духовно богатство и ново материално богатство. Естествено, с моите несъвършенства и грешки. Последно, съботата, единица, петица и осмица. Това са нашите златни таланти от вчера. И неделята, двойка, шестица, единица и четворка. Проверете си датите и съответно ползвайте тези таланти. Не забравяйте, родени сте с таланти не просто за да ги похарчите, а за да ги съхраните. Всъщност, не просто да ги съхраните, а да направите така, че да се увеличат. Всъщност, не просто да се увеличат, а да ги умножите. До утре!